Здравейте, нашки, и добре дошли в едно ново видео на Грани или Грени или Грейни или както я наричате. Но днес ще играем малко по-различна версия на Грани или Грени или както я наричате. Така, защото съм инсталирал един мод, който ще направи малко по-интересна, малко по-цветна. В момента нищо не се вижда тук, наистина нищо няма. Но самия мод прави бабата да е по-цветна, да е някаква по-розова, някакви такива неща. Така, сега ще го пуснем и мода ще го надолу в описанието, ако искате си го изтеглите, просто махате приложението от телефона, след това инсталирате това, което стеглите отдолу и това е, няма друго нещо. Но също, ако искате да ви покажа един хак за Грани, оставете много харесване на видеото и в следващото видео на Грани ще ви покажа как може да хакнете играта и нали какви неща може да правите. Но ето в момента виждате много малко промените. Сега ако станем, тапетите и всичко са, всичко е променяло накратко. Нека им дали цялата къща е така. Как са тия тапети? Old school. Харесва някакво синьо, хип-хоп, някакви такива неща. Добре, и по земята има някакви неща. Нека да излезем да видим. Така, ето, вижте каква е красива баба. С розова рокляна на края, вратата е червена, тук тапетите с някакви сирена. Ще се опитаме да я бъгнем, за да може да разгледаме малко повече от самата игра. И тя се една маска. Не мога да зумна към нея, което е малко гадно. Ако може да извикаме тук, опа, идва. Затваряме тук вратата. Оп. Извинявам се, и този стол се замина. Ето го чукам, както ви казах в миналия епизод. Ако не сте гледали там, покам как се бъгва Грани. Ако не знаете как се бъгва, може просто да отидете и да го видите. Я ще извикаме тук и ще се опитам да я бъгна, защото не ме е доста опити, но ще се видим тогава. 12 o'clock midnight. Най-накрая, майко, толкова много време от не да я бъгна. А, добре, нека да разгледам сега каква си. Значи, о, но най-накрая има хубави зъби, окей. Има някакви... Ей, такива очи. Носът е малко странен. О, път, какво? Как са? О, а. А някак смо... Да, някой ми беше мисля, че казал, че мога се кача на нея. Ако съм зад нея. Как да е, в момента ни се бъгваме по всякакъв начин. Значи хубава рокля има, косата е същата, ако не се лъжа. Лицето е малко по-светло. Искам да видя дали е същите обувки, обаче не можем да го направим. И бухалката пак е с червената бухалка. Вау, вижте банята каква е. Те са няколко текстури по-точно, които са едни и същи. И това може да е самото лого на човека, който направи мода. Сега трябва да намерим всякакви предмети и какво ли не. И картината няма смисъл да я правим за сега поне. Вау, тази стая е пълна с пеперуди. Значи всяка стая е по различен начин с различни тапети най-вероятно. Нека ми тук отзад. Тук не е променено, защо? И това е малко гадно. Сега искам да видя мечето, като го вземем дали тя по някакъв начин ще се агресира, което предполагам, че не. Защото тя е бъгната. Друго, което казахте, че ако я застреляме или там какво ти направим, нищо няма стане, което явно е било моя грешка. Мечето е при нас и тя в момента нищо не може да прави цялата игра, ако я бъгнете по този начин. О, вау, мазето е много хубаво. Защото е малко по-променено, смисъл други текстури, като е малко по-светло, е много по-добре. Ой, подай по различен начин. И един друг глич, който мое, ето тук, ако сте на нивото на тия варели, бъчви, какво ти да е. Може да се качите на тях и може да стъпите на масата, но не мисля, че може да минавате нататък. Дап, ще пробвам тук в края. О, може да минавате, окей. И като станете, мисля, че има някакъв... Да, като станете не може да се движите така, така че само като сте клекнали, може да се движите. Ууу, е това е много хубаво. Съпълнено тук, като няма логото или там както е онова на другите стени, под много по-различен начин. Вижте като е в светло колко по-хубаво е като къща. Нека в Easter Egg да има нещо. Не, you cannot escape. Пак е също, това няма проблем. О, още една част към пушката. Няма да откажа, ако другата е тук, ще бъде супер. Е. Друго, което ми казахте е да ако я сложа, ако я заключа в сауната, обаче не пусна там парата или какво те, какво ще стане. Това ще го тестваме. Добре, това ми много ми харесва. Сол с рози. Като бутам картината, я видим. Е, очакам някакви скрити неща. Добре, пушката е готова, намерихме всички части в тази микроволнова. А, колко е, добре. Ще вземем пушката и ще се опитаме да застреляме бабата. Пушката е готова и отиваме най-края да застреляме тази баба. Да видим какво ще стане, нали? Както казахте, би трябвало да не се респауни. Което ви вярвам. Просто аз предполагах, че ще може да я застреляте и... Много странно, окей. Явно даже като е бъгната не може да е отбъгнете, освен ако вие не
не паднете отгоре етаж или по някакъв начин не умрете. Добре, чука беше в кладенца. Сега отиваме нагоре, за да махнем дъските и да видим къде са тия панти или какво трябва да е там на затвора, на килията по-точно. Защото казахте, че може да се излезе, но прави смисъл наистина да се маха вратата, ако е добавил, но това ще, нали, много е хубаво. Харесва ми, защото е, нали, има някакви детайли към играта, даже и минимални какви да са. О, и тук е променено. Окей, поне по-далето, от друго не е променено. И сега като влезем вътре, ако не сте счупили камерата, ще би трябвало да се затвори. Да, добре. Тя писука. И сега, ето ги тия неща. Те издават звук. Добре. И сега ако минем през нея, също има някакъв бък. Окей. Исках да направя един друг бък, да където ставате невидими отново, но явно не успях. Но значи може да излезете, даже да сте бъгнали по някакъв начин. Не мисля, че има друго място, където може се стъкнете, докато тя е бъгната. Сега ще рестартираме играта. И сега ще видим какво става като... дали може да я оставим в сауната, просто да я заключим там. Защото ми казва, че миналия епизод е счупила вратата или е отворила и там, но хвана поради причината, че ме е видяла, което някакъв прави смисъл. Имаме ключа към колата. Мисля, че не ни е видяла, мисля, че просто чу... Оп, къде? И даже не отиваме към правилното място, от сега ще извикаме в мазата с това, което ще падне. И с ключа... О, чукът е тук, супер, на едно много хубаво място. Ще се опитаме... Това да го махнем. Weapon key, окей. Отваряме, пускаме този ключ. Не знам... Дали пан... някой му каза, че мой пред колата да се скрием. Това ще видим. По този начин. Тя е вътре, окей, затваряме. Не ни е видяла. Ще се скриеме тук. Хайде. Така. Искам да какво ще стане, защото в момента пред колата къс ми, тя не би трябвало да ни вижда. Но нека видим какво ще стане. Ще изчакай малко време. Пък тя за мойката на екстримна пробва една да чупи вратата да я събаря там като някакъв танк. Окей, опитва се да отвори в момента. Но... Извинявай, какво? Каква е тая баба, дет просто маха всякакви залостени врати. Но ето, получите вашия отговор на това, дали ако просто я оставим в сауната, по някакъв начин даже не видя, нали? Това е по-интересно. Сега просто ще видим играта. Така, winch handle, мечето. Може да направим мечето, между другото, не сме го правили. И накратко просто ще видим играта с този мод за красотата на нашата баба. Тук майче бях, да. Ще извикаме. Така, баба, моля те, ела. Добре, нойз така хубава с тая роза рокля или каквото е там. И какво има в тази кофа? Мисля, че е playhouse key. Cutting players, добре. Едно друго място, къде бях, че може се криете от нея. Ако изпустите в тази външна кулипка нещо, може да се криете зад ето тази гилотна, по някакъв начин. Смисъл, ако се движите където е тя. Аз успях по този начин да мина един епизод, даже мисля, че го има в един от епизодите, как се крия за това, не съм много сигурен, не знам дали съм особен в епизода. Но, само не знам, що това работя, пък в колата. В колата му е просто така да е направено, като щупи вратата и веднага знае къде сте и идва към вас. Много мраз да видам по това място, защото няма толкова на време. Обаче понякога просто се налага и е хубаво, защото може да извикате отвън, което отново... Това не съм го видял. Окей, направя още малко звук, разбираме, тя ще дойде тук. Тая кръв на тоя потих, майко. Много ми харесва тоя мод. Макар че не е нищо сериозно, само добавя някакви по-цветни неща. Примерно тук е доста по-цветно. Трябва да намерим още части към за пушката. Мисля, че едната беше на първия етаж. Даже я видях. Има един начин, по който да бутнете това, каквото трябва да е. И тя ще мине от другата страна. Чука. Този чук го бях забрал, значи... Окей, ще се пробваме по този начин. Така, бутаме го това. Оп. Сега ще гледаме тук с едно око. Сега трябва да мине от другата страна, да не веднага да дойде насам. Окей. Окей, каде? Дап. Моля да се минава отпредка. Камерата ми спря. Защо? По някакъв начин, по някакво чудо на природата,
успяхме да се спасим от нея. Така че тя е над нас. И мисля, че ще е хубаво да я извикаме в сауната. Не знам къде оти. Харесваме как я извиках. Съборих картината и обикновено трябва да я оправи. А! Тому ще я кажа как се извиках, тя не оправи картината и се замина. Но... да. Отиваме отново да се борим. Какво е това? Карки, да, това не ми трябва. Значи това ще го метнем в сауната. Къде е другия ключ? Някъде тук трябва да е weapon key. А, как се отида? Никаква идея. Така, ще го метнем този тук. Къде отиде? Къде отидат тия ключове, брат? А. Никаква идея. Не, Крис! Каве? Отиваме отново да се борим с самото. Сега, тук на всяка има ключове и какво ли не. Карки не ми трябва, така че го мятаме него. И това го затваряме. И влизаме в колата да сме по-сигурни. И сега чакаме. Ще изчакаме да спре да се движи. Готово. Само е вече да я... То няма такос. Окей, това може да е малък проблем. Тя сега може да излезе. Мачи отвори. Значи ако я оставяте залостена без да пускате сауната, тя чупи просто това с което да я залостите. И не може да използвате сауната. Което е гадно. И защо ще щупиш сама сауната? Чай, защо като цяло ще имаш тая да сказа залостване на сауната? Как да е, няма никакво значение. Сега тя му изправи квитска с къща. Другото нещо, което е малко странно, е, че обикновено възрастните хора имат някакви животни с тях, а тя няма нищо. То може. Също мое, ние сме животното. Айди, бабо, време е да спим. Всеки момент трябва да дойде, така че трябва да съм готов да изстрелям. Бам. О, каква яка. Една минута. И чао. Това малко... Бабо, тези неща за някой друг епизод са. И отново капан. Не мога. 3-2. Замина си. Друго нещо с този мод, което видях, че малко ме дразни в някой подприл на този, като изпусти някакъв предмет, аз в този случай арбалета, и той е малко трудно се забелязва. Чупим дъските горе, да видим какво ще открием. Най-вероятно когвил. Да, там е един когвил. Няма да чупим автриатни ножичките. А, какой ти е? А, кодът? Сега ще вземем отверката. О, колко съм точен. Здравей, айде отново заспивай. Со, не е ли умръзна да спи, не знам. Со, тя се знае бълата на как да е. Значи тук е един от това ще е мастер кий, предполагам. Да, мой съм мръдни, шупко, вичеш, разбира се. Докато тя е заспълни, не може ли да вземем бухалката просто и да я довършим? Или това е твърде дарк? И тя идва. С нямата хубава роза, окей, ако скаш... добре. Не знам какво се случва с тази игра. Со, решават ляло? Решават дясно. Решава отляво, решава отясно, не знам откъде са ни за жената, не знае какво беше да прави. О, ти откъде дошла жена? Ай, за мен. Един проблем, който имаме, че не знам къде съм оставил ножиците. И точно това ме бави в момента и... О, фейк, вау, накрая. Къде съм ги метнал? Аз викам, аз от тук май чипнах с ножиците, ама къде съм ги оставил? Да, сетих се, взех частта на пушката и отидох просто в мазата. И сега, а, ето я. Защо... аз... Не мога разбора, що мяташ капаните по този начин. Има много по-хубави начини, по които да ги сложиш, защото даже не трябва да ги мяташ и ти падна. Тя идва от някъде. Ето я. Но е забавно, сега как ще падне. Защо не падаш? Защо не пада? Добре, при това по този начин обичаш да спиш, чай ако съм мръдна. Какво? Как го направим след това? Камерата не е деактивирана, махаме ги тези неща. Бабата е тук, така че трябва да взема оръжието. Добре, и тя пада. Ето я. И сега ще отвори тази врата и не знае какво я чака, защото че само една врата да пада, обаче ние сме тук. И я чакаме. Добре. О, чай, мога да я бутна тук. Чай, да не паднем нищо от... Мисля, че мога я бутна. Аре.
Лека по лека. Мога да я мърдам. Само по краката мога да я мърдам. Со. Не мога разбера. Що е? По този начин. Аре бе. Олеш бой. Не. Опа. И като един бонус за това видео, да ви покажа този хак, който съм изтеглил за гайн. В момента пак е на нормал, защото да се вижда всичко. И да, ако искате да направя видео за този хак, да ви покажа кое, какво и какви неща има. Тук сега имат доста хакове, но този е един от най поне хубавите, които намерих. В момента сме активирали Invisible Glitch, който обикновено се прави с като се бъгнете в предмети по някакъв начин. И бобата си още, нали, това са буквално първите секунди от картата, ето. Това не сме го бъгнали по никакъв начин. Вратата си е там. So, ще се боря. И сега ще отидем при бабата. Тя по-точно няма дойде при нас, защото ние сме инвизибъл. Издаваме звуци, какво ли не. И тя трябва да е тук. И сега ще отидем пред нея. Ще си правим каквото искаме, но тя няма да ни убие. И това е хака, способно кратко. Има още опции, на... да е, разбира се. Ако искате да има такова видео, не забравя, оставете едно харесване да направя видео за този хак на грани, грени, както я наричате, нали, както искате. Сега в момента сме на екстрим и отново съм пуснал този хак с Invisible и всяки други опции, които има. Но съм активирал само Invisible да ви покажа, че наистина си работи нормално. И ето я, бабата в момента би трябвало да дойде тук. Не знам, малко странно се държи, но сме невидими. Тя нищо няма направи. Къде отива? Окей, бъгна си в стената. Даже ще направим... ще направим това с мечето. Да видим като го държим. Предполагам, че няма да не вижда. То прави смисъл да не ни вижда. Но ще направим мечето. Тя като се махне, какво ще стане? Ето го мечето. Даже като го вземе... който е? А, батерия. Даже като го вземете и като с този хак, като сте невидими, нали, така казано. Не се чува това сърцебиене. И ето ни в това легалце. Пускаме го. Така и Слендрина ще се призове след 3-2, но... ето я Слендрина. И теб ще играем скоро. Но яко. Браво. На Extra Lox не съм го минал. Искам да това отвънка, където е. Защото не трябва да мисля, че от тверката. Така че трябва да намерим Weapon Key или поне част на пушката. О, дината. Супер. Ще я метнем някъде натам. Или на масата, добре. А, тя е готова ли? От? А, добре. Значи пушката ще използваме, за да се вземем от тверката и ако я застреляме, нищо няма да стане. Со, ако се махнем визибилито, тогава ще се активира това, че се респаунва и какво ли не. Но няма го махаме това Invisibility за сега. Така, стреляме го това. Пушката не ни трябва вече. И да отидем отвънка. Ето тук на стената. О, ето. Добре. Така, 1, 2, 3, 4. Да, някаква ръчка. Master Key. Готов. Нека видим какво прави нашата баба. Нищо. Какво да прави? Нали това? А това го има също така. А тога как го махаме това? Или пък те се решат и винаги стоят там, защото ми казаха, че трябва да активирам тая ръчка отвън. И тогава те ще са махнат, обаче все още са тук. Падал ключа пак беше в едното кенче там, каквото се нарича. Където трябва да е това. Да. И ни остават още едно малко неща. Даже намерихме и сега Playhouse Key-а, към който мисля, че имаме... не всъщност нямаме, трябва да ножиците. И ножиците трябва да са тук. Yes, точно. Камерата е спряна, взимаме с когвиловете и какво не остава. Со два когвила. Имаме вече какво му и се падне от там. Аз въобще вече губяваме. Имаме Master Key. Нека погледа на бързо. Трябва ни Paddle Key. Това какво е? Find a switch? Тоест нямам никаква идея какво трябва да е. Paddle Key. Ако трябва да е това switch? А, car... о, майко. Обиколих цялата къща няколко пъти, викам, окей, какво съм пропуснал, викам си, в банята ходих, да и пак ще отида да видя какво, и да, и просто съм пропуснал в туалет да видя какво има, но не мерихме поне ключа за колата. Weapon Key, това не трябва. Какво? А, switch. Ужас. Не го, в
втория край, който е с силиндрина и мечето. Поне разбрах какво е Switch, защото Switch беше на ръчка. То всъщност пише, намери ръчката. Добре, като съм намерил ръчката, кажем, че съм я намерил и нали, не ми трябва да го търся. Но да, хора, това ще е от видеото. Както казах, не забравя, оставете много харесва, някой иска да направя видео за този хак на грани, който е много интересен и има още опции, които не съм показал. Благодаря, че гледахте, надявам се ви харесало и довиждане.